Русенският университет е лидер в дигитализацията на процеса на обучение не само за студентите, но и за университетските преподаватели и учителите от средните училища, заяви ректора на Висшето училище академик Христо Белоев. В постоянния си стремеж към повишаване на качеството на преподаване, в лекционните зали започва подмяна на белите дъски с интерактивни монитори, които дават много по-голяма яркост, много по-добро качество на изображението. И ще премахнем тези системи, които бяха досега с ултракъсофокусните проектори. По този начин големите лекционни зали на университета ще придобият малко по-друг вид и ще бъде по-приятно за възприемане. Когато се вижда всичко контрастно, ясно и изображенията са много добри, ще бъде по-приятно за преподаване, за възприемане от нашите студенти, от нашите гости, когато провеждаме и събития. Така че ние предприехме тази стъпка с цел повишаване на качеството на преподаване, повишаване качеството на материала, който ще се вижда от нашите студенти и нашите гости. А търсим нови измерения. На този етап ще бъдат оборудвани над 20 лекторски зали в университета. Това е със средства на университета. Ние, разбира се, ползваме и средства по проекти, които ще бъдат вложени, но по-голямата част от сумата, която ще се задели, е от средства на университета. Ние сме вървели винаги напред, мога да кажа една крачка пред другите. Искаме отново да покажем, че Русенския университет търси нови посоки, нови пътища. Искаме да покажем отново класа и висота, това, което подобава за Русенския университет. От ръководството обмислят на по-късен етап да бъдат преоборудвани всички лекционни зали в Русенския университет.